И здравейте, патрулите на YouTube! Това е обзора на сезона на кариерата ни с ЦСКА. И да, да започваме така. Виждате, първият играч, Райсън Ембули, плюс 3 оверал, 71 оверал, 38 мача, 21 сухи мрежи. Джереми Фаук поред. 66 оверал, не е дигнал оверал, 21 мача, подпомогнал за 12 сухи мрежи, 1 жълт картон. Пламен Крачунов, дигнал 3 оверал, 66 оверал, 20 мача, 1 гол, помогнал за 8 сухи мрежи. Джаксън Минди, дигнал 2 оверал, 38 мача, 5 гола, помогнал за 23 сухи мрежи и 2 жълти картона. Определено Джаксън Минди, доста важен. Бежарано, който е дигнал едно оверал и е very unhappy. 7 мача, подпомогнал за 3 сухи мрежи. Боби Цонев, дигнал 2 оверал. 11 мача, 1 гол, 3 асистенции, 1 жълт картон. Стефан Сънде е дигнал едно оверал. 32 мача, 2 гола, една асистенция, 15 сухи мрежи, 1 жълт картон. Тони Силва, дигнал 2 оверал. 38 мача, 4 гола, една асистенция, подпомогнал за 19 сухи мрежи и 1 гол. И Вайло Чочев, дигнал 1 оверал, 38 мача, 7 гола, 6 асистенции, 18 сухи мрежи и 2 жълти картона. Антон Караченаков, който е дигнал 4 оверал и е unhappy, 34 мача, 2 гола, 6 асистенции и 19 сухи мрежи. Георги Попов, този млад талант от нашата школа, дигнал 2 оверал, 58 на 16 години, 18 мача, 6 гола, подпомогнал за 5 сухи мрежи. Григор Долупчиев, който не се представи добре, 11 мача, една асистенция, една суха мрежа. Даниел Димов, който беше доста добра покупка, 16 мача, 3 гола, 1 асистенция, подпомогнал за 6 сухи мрежи. Симеон Славчев, 3 оверал нагоре, 35 мача, 2 гола, подпомогнал за 20 сухи мрежи и 5 жълти картона. Камби или Бакари, който е дигнал 1 оверал, 35 мача, 2 гола, 3 асистенции, 3 сухи мрежи, подпомогнал. Умар Косоко, 19 мача, 1 гол, 1 асистенция, 4 сухи мрежи. Емил Григоров, който напуска след този сезон, по-точно не напуска, а се отказва от футбола. Смъкнал едно оверал, 26 мача, 7 гола, 4 асистенции, 8 сухи мрежи. Определено много важен беше Емил Григоров за нас през този сезон. Дивани е дигнал 3 оверал, 17 мача, 5 гола, 6 асистенции, 5 сухи мрежи. Мартин Петров, който също се отказва след този сезон, 9 мача, не го пускахме толкова много, Марто Петров, 2 асистенции и 5 сухи мрежи. Маркиньо, 5 мача, подпомогнал за 3 сухи мрежи. Апостол Попов, 9 мача, подпомогнал за 7 сухи мрежи. Орлин Старокин, 36 мача, 1 асистенция, 21 сухи мрежи и 5 жълти картона. Милисавлевич с 3 мача, very unhappy. Борис Галчев, 4 мача, подпомогнал за 2 сухи мрежи. Пердомо, който е unhappy, 1 мач. Чавес, изобщо не знам защо ги взех тези играчи, като сега като се замисля, изобщо не трябваше да ги вземам. Да, вярно казах, че ще правя отбор само от българи, но виждате Ембули, Минди, те просто Ембули имат 20 сухи мрежи, те че няма как да го оставя, той е в невероятна форма, той е невероятен вратар. Ще се опитам да направя отбор от българи, но ще оставя 1-2 чужденци, защото чужденците са доста добри и може би подпомогнаха, за да сме на второто място. Така, продължаваме Чавес с 2 мача. 2 мача. 2 мача, нищо не е постигнал Чавес. Валентин Илиев, нашия капитан, който има 38 мача, 2 гола, 22 сухи мрежи, подпомогнал и 4 жълти картона. Томаш Черни, 3 мача, 3 сухи мрежи. Лихо, 2 мача, 1 суха мрежа,
Ивайло Стоянов, 9 мача, 1 гол, 3 сухи мрежи. И виждате тук вече играчите под наем. Чаптаев, който не е играл, но е дигнал 4 оверал. Витанов, който също не е играл, е дигнал 2 оверал. Хереро е дигнал 3 оверал, също не е играл. И Иван Маркович е дигнал 1 оверал, също не е играл. Не са играли, а са дигнали оверал. Много интересно. Така, сега продължаваме към следващото, таблиците. Така, това е таблицата преди да се раздели на 2 седмици. Виждате, бяхме четвърти с 48 точки и в крайна сметка свършихме втори с 71. Така, виждате, първи са Лудогорец с 87 точки, ние сме втори с 71, Литекс са трети с 64, Локо Пловдив са успели да изместят Левски по голова разлика и в крайна сметка те са четвърти, двата отбора имат по 61 точки, но по голова разлика Локо Пловдив са успели да минат Левски. Шести са Ботев Пловдив с 56 точки, седми са Славия с 42, в другата седмица Локо София с 59 на 8-то място, Черноморе 55 на 9-то, Берое 50 на 10-то, Черноморец Бургас над чертата на изпадащите с 40 и изпадащите Пирин Гоце Делчев, Нефтохимик и Любимец. Така, за купата на България виждате, на финал са Лудогорец Ботев, Ботев, които ни отстраниха. Шампионска лига финал има Реал Мадрид Барселона. Виждате как се е стигнало. Барселона са били Олимпик Лион, Манчестър Сити, били са Манчестър Юнайтед, доста силно. Реал са били пък Шалке, Порто и Борусия Дортмунд и ще има финал между двата отбора. Ел Класико за финал. В Лига Европа пък с Зенит и Галатасарай са на финал. Виждате, Зенит са били първо Ундинезе, ако не се лъжа са това. После са били Лацио, после са били Тотнам и сега са на финал. Галатасарай са победили Льотиен, какви бяха те, забравих ги, извинявам се. Много се извинявам. Победили са Севилия, които предимно са финалисти в този турнир и са победили Спартак Москва и са на финал. Тук имаме световно първенство, виждате групите. България е в групите на световното. Браво, момчета! Гордия с вас. България е в групите на световното. Виждате група с Германия, Щатите и Уругвай. Браво! Така. Нещо друго. Team Stats, да видим. Тук ЦСКА София. Виждате определено играча с най-много голове за нашия отбор. Емил Гъргоров с 7. Ивайло Чочев с 6, Дивани с 4, Минди с 4, Тони Силва с 4, Георги Попов с 3. И да, виждате, не сме вкарали много голове, но пак добре играхме. Също забравихме да видим в лигата. Така. Но тук не са всичките мачове, така не знам дали ще се получи. Виждате, ние имаме 5 допуснати гола. И може би сме отбора с най-добра защита. Ако не беше разделено на 2 седмици, ще да ми е по-лесно. Но мисля, че сме отбора с най-добра защита, защото имаме 5 допуснати гола. Отбора Хикс е определено Литекс Ловеч с 10 мача равни. Една победа и една загуба. С най-много победи са Лудогорец и Локо София с 9. Да. И сега да видим другите лиги, по-големите и Б група да видим всъщност кои се класират. Така, виждате, не знам що тук го показва до 26-я кръг. Виждате кои се класират. Класират се Марек Дупница, Хасково и Монтана. Това са трите нови отбора, които ще бъдат в А група, предполагам. Така, видим другите лиги. Английската висша лига, виждате, първи са Челси,
с 87 точки, втори са Юнайтед с 86, 85 за Сити, Арсенал четвърти с 85. Виждате, доста голяма битка е имало за първото място. Тотнам са пети, Евертън шести, Ливърпул седми и така нататък. От английската висша лига изпадат Съндерланд, Уест Бромич и Кристал Палас. Във Франция, учудващо, във Франция Марсилия побеждава ПСЖ само по голова разлика. И то с 2 гола успяват да минат Марсилия ПСЖ. Иначе виждате 90 точки, просто невероятен сезон в Франция. Трети са Олимпик Лион, Лил са четвърти, Сен Етиен. А, да, ето този отбор, който обърках, че Галата са победили. Сен Етиен са пети. И виждате изпадащите, мисля, че са Ажакио и Гингамп, ако така се произнасят, извинявам се ако бъркам. В Германия виждате Бар печели с 79 точки, Борусия Дортмунд са втори, Шалке трети, Бар Леверкузен четвърти, Борусия Мюнхен Гладбах пети. Изпадащи са Майнц 05 и Брауншвайгер или там както е. Пак казвам, извинявам се ако бъркам. В Италия първи са Рома с 87 точки, втори са Милан, трети Интер. Доста добър сезон за Милан и Интер. Ювентус виждате са четвърти, Лацио пети, Фиорентина шести. Изпадащи са Болонна, Катания и Ливорно. Други лиги по-интересни, може би испанската да видим. Испанската лига. Испанската лига още не е завършила, но виждате първи са Барселона с 87 точки, Валенсия са втори с 85. Валенсия имат шанс да минат Барселона, виждате Реал Мадрид с 78 на третата позиция и вече нямат никакви шансове за първото място. Валенсия и Барселона ще се борят за първото място и определено ще бъдат важни мачовете и ще видим кой ще спечели. И виждате, изпадащи са Селта Виго, Реал Валедолит и Гранада. И това беше като цяло за лигите и резултатите. Сега да видим тук голмайсторите и като цяло най-добрите в турнирите, което го забравих. Виждате, в А група с най-много голове Роман Безек с 17, после Мартин Камбуров с 15, от Локо Пловдив Джордан с 14 от Литекс и така нататък. Ние тук нямаме наш човек, поне мисля, защото не вкарахме толкова, или не, всъщност имаме Гъргоров, но чак на 21-та позиция. Както казах, ние не вкарахме много, но имахме една от най-добрите защити по асистенции. Виждате отново Роман Безек с 14 асистенции, доста добър сезон за Безек, 18 гола и 14 асистенции. На второ място е Мартинес от Черноморец Бургас, Хамза от Ботев, Пловдив е на трето. Ние имаме Дивани на 9-то място с 5 асистенции и Чочев на 14-то също с 5, също и Гъргоров на 16-то с 4 асистенции. Да, тук имаме трима играчи. Сухи мрежи, разбира се, първи е Райсън Емболи с 20 сухи мрежи. Невероятен сезон за Райсън Емболи. Виждате втория Акалски от Локо Пловдив с 15, Митрев от Локо София с 10 и просто виждате Черни е на 15-та позиция с 3, но просто Емболи невероятен сезон. Жълти картони, виждате тук Барт с 9 жълти картона е първи и Лапантов от Пирин Гоци Делчев с 9 жълти картона. Ние тук мисля, че нямаме играчи. Не, всъщност имаме Славчев с 5 жълти картона на 23-та позиция. Червени картони, виждате Бодуров с 3 и Берберович с 2 на първото и съответно на второто място. Ние нямаме тук хора, които да ни представят. Купата на България, виждате Роман Безък отново реализатор, 6 гола, Мисиджан, извинете за грешката, Мисиджан е втори с 3 гола. Ние имаме представител Минди на 19-та позиция с 1 гол и Гошо Попов
на 6-та позиция с 3 гола. Да, можехме да стигнем до финала на Купата на България, но Мариан Огнянов ни наказа. Успяхме от 2 на 0 да свършим 2 на 2 и в крайна сметка Ботев Пловдив продължи. Виждате асистенции. Бакалов е първи с 3, Антон Карачанаков е втори с 3 и Коконов е трети с 3. Други, Дивани е на 6-то място с 1. Даниел Димов на 18-то с 1. И други, не, всъщност има и Чочев на 25-то с 1. Сухи мрежи, Китанов с 2, Колев с 1, Емболи с 1 суха мрежа. И да, виждате другите. Жълти картони, Моция първи. Тук не знам дали имаме представители. Мисля, че не. Всъщност имаме Старокин с един жълт картон. Червени картони нямаме. И така. Виждате тук, да видим само реализаторите. На Шампионската лига реализатор е Иниеста с 8 гола. Втори е Фернандо Торес, който е в Борусия Дортмунд. Борусия Дортмунд са окупили с 6 гола. Хантелард от Шалке е трети. Давид Силва е четвърти. Ето пети. И да, виждате просто какво става в Шампионска лига. Лига Европа. Първи е играч на Спартак Москва. Яковлев. Яковлев. Втори е Хернандес от Севилия. И трети е Люлик от Лацио. Да, виждате, интересно се получава. А тук за световното все още няма нищо. Все още не е започнало световното. И нека да приключим този сезон. Да превъртим до края на сезона. Да видим какво ще стане. Така. Тук подновяваме контракти определено. Тук Емболи доста иска, но определено е важен играч. Подновяваме контракта му. Само да увеличим малко парите. Че няма да ми стигнат за контракта му. Вау! Бюджета ни доста се смъкна. Само за да подновим контракта на Райсан Емболи, но той просто невероятен този сезон. 20 000 иска Райсан Емболи, доста е, но все пак невероятен сезон. Невероятен сезон за Райсан Емболи. Critical First Team и да видим дали ще приеме. Тук двамата, Маркиньо и Милисавлевич, няма да ми трябват. Определено. Така, още играчи от България, така доста играчи ще имам да избирам за привличане. Тук и от Англия. И пак от България. Доста се развихрат тия скаути. Така. Отново. Тук. От Англия. Емболи отказва контракта си. Емболи иска да отиде в друг отбор. Лошо. Виждате и тук за нашите юноши, които аз мисля да привлека. Да. И този да. Емболи иска да напусне, този все още не може да го привлечем. Така, my wage, boss, my agent, така. About my wage. Май Антон Карачанаков иска да напуска. Така. Не, просто Емболи иска да напусне клуба. Няма какво да направим по въпроса. За жалост един добър вратар се заминава. Трябва да търся друг. Виждате тук. Келеш ще приемат да играят за отбора. Остана само един. И още едно съобщение от Джакса Минди. Скава Майлвич, така. Контракт, please.
Така, Минди май иска да му подновим контракта. Да, Минди. Минди и той иска доста пари, доста... Доста пък добре играха. Подновяваме му контракта с 2 години. Не знам дали ще приеме. Емболин да пуска 71 оверал вратар и сега ще видим какво ще правим следващия сезон. Така, някак просто той отказва. Всъщност може и да го задържим, но трябва да направим супер простотията, да му дадем супер много пари и да видим дали ще приеме. Тук много апдейти, много нещо, много играчи намират, дано ми намерят добър вратар. Така, Емболи отказа и да, съответно ще напусне клуба, трябва да се търси нов вратар. Сега да видим тук, виждате, Лига Европа я печели Зенит, Дуспи 5-4, матча е свършил 1-1, били са Галатасарай 5-4, а Шампионската лига печели Барселона в Ел Класикото срещу Реал Мадрид, отново с Дуспи 5-4, виждате, матча е свършил 3-3 и Барселона са били с Дуспи. Купата на България печели Лудогорец, като побеждава Ботев с 2-0. Световното е почнало, нашите са загубили с 5-0 от Уругвай първия матч. Много лошо за нашия български национален отбор. Така, отново скаутите са открили играчи. Отново съобщения, много нещо, така не можах да видя съобщенията. И да, всъщност май свършва сезона, не всъщност ще успея да видя съобщенията. Да, играчите ми се връщат найем, аз помислих, че е нещо по-сериозно. И да приключим този първи сезон с ЦСКА и надявам се да ви е харесало. Ако ви е харесало, харесайте, споделете, коментирайте и ще видим какво ще стане през втория сезон. До скоро!